Ще ви кажа две думи, защото мен, когато искаме Нено Димов да слезе долу, тъй като Нено Димов е лъжец, той не трябва да ни каже кой е собственик. Той трябва да извади документите, които доказват кой е собственик. Преди две седмици подадох сигнал в ДАНС на базата на закона за мерките срещу изпиране на пари, именно защото всички министри от 21 декември 2001 година насам до сега, всички министри на това министерство са били длъжни да установят действителния собственик на Юлен поради задължението си по този закон. Защо? Защото чрез офшорки се перат мръсните пари по цял свят. Защо? Защото вече дори от хора, чужденци, получаваме информация за това как сезона в Банско се характеризира не толкова с сняг, колкото с проституция, дроги и всичко подобно, което се свързва и с пране на пари. Затова тези хора тук, започвайки от Долореса Арсенова, до Нено Димов, са длъжни да знаят действителният собственик от началото през всички промени, ако има такива през годините. И за това Нено Димов е длъжен да слезе, да донесе документите и да каже към днешна дата, февруари 2018 година, действителният собственик на Юлен е този и този или тези и тези. В противен случай, тъй като получих съобщение, че сигналът е процедиран към съответните служби, ако Нено Димов не направи това, аз много се надявам той да бъде съответно санкциониран по силата на този закон и тогава ще имаме втори министър в това правителство, който ще бъде съдебно наказан по един или друг начин. За сега няма да ви споменавам кой е първият, по молба на хората, които са го направили, но Бойко Борисов очевидно има министри, които са не с чисто съдебно минало или предстои да са такива. Така че Нено, слез и дай документите кой е действителният собственик. Не, но слез!